От общината са провели разговори и с земеделските кооперации и арендаторите, които при необходимост също ще осигурят техника за зимното почистване, каза кметът на Каспичан Милена Недева. Има закупени инертни материали за всички кметства, пясък и сол. Участъците и третокласните пътища, които са на територията на община Каспичан, ще бъдат поддържани от областно пътно управление, защото такива участъци има и вътре в самите населени места. Средствата, заделени за дейностите по зимна поддръжка, тази година са близо 70 000 лева, уточни кметът на община Каспичан. 2017 година се предвижда увеличение на субсидията, която ще получим поне в проекта за държавния бюджет, така че ще бъде увеличена сумата с тази субсидия. Ако зимата бъде благосклонна към нас до 2016 година, до края ще реализираме икономия по този параграф.